Добрич. Това е Теди Балванова. Моля, аплодисменти. Малко технически проблеми, извинявам се. Браво! Извинявам, само да прекъсваме, както винаги момчето от Boys 3 показва своя професионализъм, за който адмирации. Да те жадувам аз, да те жадувам, а ти все повече да се отдалечаваш. И аз все повече да съм виновен. Това е толкова недопустимо.